Работим. Днеска искам да ви дам 3 съвета за лицеви опори. Ако не може да правите лицеви отпори от пода, как да научите стъпка по стъпка. Първо, какво трябва да правите? Лицеви от нещо високо. Примерно от кутия. Намирате кутия, тяло в една линия, пускате максимална амплитуда. Ако не можете още максимално, пускате половин. Стигате до максимална амплитуда, после лицеви с ластика. Ластика слагате в една линия с таза, на тазови кокори. Ластик ви помага точно на тая най-трудна горната част. Позитивна фаза на движение. И трета стъпка да правите негативни лицеви. Максимално бавно пускане. Максимално бавно колкото можете. 2, 3, 4, 5, 10, 15, 20 секунди. Това може да правите в вашата тренировка за гърди, за трицепс. По 3 серии, по 2, по 1, няма значение. Ако искате по-бърз прогрес, правите по-често 2-3 пъти седмично. След един месец ще правите не набирания, а лицеви.